Здравейте, приятели! Аз съм Тони и точно пред тук още приключих с а, поредното а, ревю за, на Technics. Гледахме Felix и още всичко. Споменах вече, че Next Gen Hi-Fi няма да се стои за съжаление тази година. Имахме, бяхме, може би, твърде ам, амбициозни в идеята си да постигна тази година и накрая не се получи това, което искахме. Затова го преместихме за май до година. Но това, което ще направим в момента е истински черен петък. В смисъл, като говорим за истински черен петък, не говорим с, за как всички пускат някакви промоции от но, октомври, ноември, декември, всичко черен петък, черен не знам си какво си. Не, ние това, което ще направим, което успяхме да убедим много от производителите, защото това беше изключително ключов етап за нас и производителите ни даваха зелена светлина да обявим двудневен, двудневен черен петък, който ще бъде на 8 и 9 ноември тази година, след две седмици, след около две седмици. И каква е идеята? Този черен петък ще бъде фокусиран с почти цялото ни портфолио, с оферти до много, така да го кажа. В смисъл, неща като AFI ще имат изключително огромни оферти. За пример ще ви дам AFI Zendak 2. От AFI бяха такива пичове, че успяхме на спетък и в събота. Този продукт ще бъде AFI Zendak 2. Ще бъде повече от Не го казвай това. Ще бъде на Спрямо. И това не трябва да го казваш. Не, става мога. Не, става ста Добре. Ще бъде, ще бъде Други примери. От Project ще има изключително интересни оферти. От Sennheiser, особено 5, 6 и 7 серия, уникални оферти. Действително, не мога да ги кажа в момента, защото ще ме бият. Много ще ме бият, просто колегите, защото всичко в момента е под ключ, всичко в момента е заключено <laughs> и не ми дават да, да кажа много от офертите. В... Лада, лада, да, ето, чухте го, нали? За заплашване. Вим, Вим също ще има оферти. Не, много, но ще са много яки. Персоналното аудио. Golden Ear, Focal, Kef, Elac, Amphion Audio, които още не са дошли, дошли в оферта от Amphion Audio. Amphian Audio в момента пътуват към нас, но пичовете успяха да уредат да страхотни оферти и от тях. Dan Clark, Bayer Q-Acoustic, Audio Technica, всички, в смисъл, това е нещо, което подготвяме над 2 месеца. Знаете ли колко много усилия беше това за екипа, за да го сручим само върху 2 дни? И в тази събота, която ще бъде, магазина ще работи с увеличено работно време. В зависимост от а, интереса, гониме да е до 7, но спрямо интереса може да е до по по-късно. За тези от вас, които не са от София и няма възможност да пристигнете на тези дни, изберете си продукт от нашия каталог и си го поръчате с дата на заявяване и изпращане в петъка. По този начин, в петък, наш служител ще се свържи с вас и ще каже тази цена ще бъде ели каква си. Не мога да казвам, всичко ще бъде само единствено тук. В интернет няма да се публикуват, всичко ще бъде на място от тук. А който си пуснал поръчка, пишете петък да ми се изпрати и тогава ще свържа с вас колеги да ви кажа, този продукт сега ще бъде на тази цена. Надявам се всички в продукти, в зависимост от напана, зависимост от усилията, да бъдат изпратени още същия петък, за да си ги получите дори събота. Знаете колко сме бързи и колко искаме да изпредоставим максимално много неща. От IFI също така, вече ги споменах, но не мога, смисъл, напъваме. HIP DAC, първата версия, който ще бъде на цена от под 200 лева. Под 200 лева за преносим DAC, макар че първата версия, но малко по-старичък е, но това не го прави въобще лошо. Новите продукти на iFi също ще имат оферти, но разбира се, идеята на черния петък е да се прехвърлят малко и от по-старичките неща, за да освободят място за новите. От Technics и Sonos също ще има оферти. Сега Technics малко може би ще са по-скромни спрямо някои други а, конкуренти, но ако сте си избрали продукт на Technics, който дори още го няма е публикуван на сайта, което за нас е доста реално нещо, може да ни се обадите в петък и да питате, избрал съм си този продукт, на каква цена ще бъде. Musical Fidelity. За тези от вас, които искат нещо действително в хай-енда, Лора серията uh, A1 или LS35 или нещо подобно, ще бъде също на страхотна оферта. Мисля, много се въздържам в момента, може малко да изглежда, че съм но действително толкова много исках да кажа. Искам да кажа, че конкретни модели, различни да такива, Колегите ме държат, не ме пускат да, да ги кажа. От Кембридж Аудио също ще има оферти, макар и не толкова силни, но пак ще има доста приятни изненади там. И като за финал, искам Ванката да дойде да им помогне, защото той има, може би, най-големия си супер фен. Ванка... Що аз? Еми, защото е твой, защото е на Setup защото той е всяко няма, видео... Няма да ти той вече е фен на V-System, гледай какво става. Значи Станислав, 7180, под всяко видео прави отговоря, нега, най-маля, да. какво ще му дадем на него? Едни слушалки. Какви слушалки? Sennheiser. Momentum 3. Momentum 3. Momentum 3, True Wireless. Директно това не спира giveaway в който има с Setup но действително от април месец човек, този човек е публикувал <laughs> всяко едно видео. Трябва някъде да му сметна коментарите, между другото мога да му ги извадя. Няма значение. Над 100 са. Маняк, 100%. Маниак, пиши ми в Инстаграм, за да ти кажа как да се получиш. слушалките. Инстаграм да. е тук, го оставям тук някъде, където... Къде ще го оставя? Някъде се тая. Не мога в мета да мисля. Но... Да, пиши ми, ще ти кажа какво да направиш, да си получиш слушалките, ще ги изпратим напълно безплатно за наша сметка и продължавай да коментираш. И вие продължавайте да коментирате, защото гледай какви работи стават, маняк. А, от зад камерата чуваш? Като почнеш с това, маняк винаги ме убиваш. Но. ваката си е ваката, какво да кажа. И да, кива е със сета по си продължава. Надявам се скоро до края на годината да ударим 3000 абоната. Ако не ударим до 3000 абоната, Ванка, казвам го в момента пред камера, че ще ми се сърдиш, знам, че си казва, че трябва да е на 3000, но дори да не направим 3000 на 1 януари, Аре, 2 януари, че да изтрезнеме. На 2 януари теглиме томболата на Сета план. 3000 абоната или 2 януари? Кажете какво мислите за подобни а, евенти. Дали според вас има смисъл? Вложихме не знам, над 100-150 човек от часа в разговори с а, а, партньорите, за да ги убедим, че има смисъл. Бранд, който забравих да кажа, мезе, как можах да забравя нашите приятели от Румъния? Мене също ще участват с много яки оферти. Тъй че под, под, подготовката тече в пълна сила. А, ако съм пропуснал, Бранд, а мертво съм, то той ще бъде наличен и ще, в от портфолиото, мисля, че 90% от брандовете, които участват и виждате на сайта, дозите също, боже и дозите забравих, бак, много брандове имаха но дозите за аналоговите маняци, <съща> ще има изключително приятни оферти, много яки оферти в дозите на Галка. мога да кажа, мисля на MP300 е нещо, което трябва да следите. MP300 иглата ще бъде на страхотна цена. И да, мали развънувах се, да, както иде. А, надявам се ви е харесало, действително много съм щастлив, че можем най сетне да обявим подобно нещо. Надявам се това да не е първият път, когато правим подобен евент, защото на базата на успеха и на, въобще, на сапорта от всички, надявам се да постигнем нещо много яко. Всички да спестат, да получат това, което искат на правилната цена. А това, което винаги съм говорил, за мен е допустимо да западноевропейски сайтове да предлагат на по-низка цена спрямо нас. И не, че нещо да по никакъв начин иска да обида приятелите ни от Западна Европа, но не мисля, че са с по-големи приходи спрямо нас. Тъй, че според мен е напълно честно ние в България, страна, която е много в последните, особено 2-30 години, да получим действително правилни цени и да може да предоставяме много приятен сервис към нашите клиенти. И да, общото това беше Елате в петък, Иван ще е тук, Дуди ще е тук, а Иван не знаеш, че е тук, но той ще е тук. Е... Е, почва вече хората да звънат. Елате да се видим, елате да чуете нещо. И ако имате по-новен конкретен продукт, който ви харесва, пуснете си поръчка през сайта и пишете петък, за да може да бъде запазен. Ако желаете го вземете от на място в магазина, няма никакъв проблем. Лично ще ви го предоставя. Аз бях Тони. До следващия евент.